Интерагри България, официален представител на марката New Holland, показа за първи път на пролетното издание на изложението Бата агроиновацията при комбайните. Моделът CR1090, който постави световен рекорд, ожънвайки близо 800 тона пшеница за 8 часа. Машината е вече на българска земя, клиентите така могат да я пипнат, както се казва, предизвиква изключително голям интерес. Това е една уникална машина от буквално бъдещето, с невероятна производителност. Брандът разполага с най-широката гама от техника, подходяща за всякакъв тип стопанства. При тракторите диапазона на мощности е от 15-20 конски сили до 700 конски сили. Така че дори и за най-маничките фермери има много интересни предложения, има много интересни специализирани малки трактори, които могат да им свършат работа и да бъдат универсални. И като стигнем до най-големите, 700 конски сили е една от най-мощните машини в световен мащаб като трактор. Специализираните модели от серията T4F на New Holland са компактни и подходящи за трайни насаждения. Традиция е Интерагри България на всяко изложение да прибавя към портфолиото си нови машини. Тази година новото попълнение са сеялките Кинзе. Получихме споразумение с световно известния производител Кинзе, само на пролетни сеялки произвеждат. Точно преди, буквално преди изложението, и успяхме да осигурим и налична машина, която клиентите да видят точно сега в разгара на подготовката на сеитбата. Изключително високопроизводителни сеялки предлагат Кинзе. При висока скорост, при висока прецизност, до над 15 км в час. Традиционно на щанда на Интерагри България присъства прикачната техника на Григоар Бесон. Това е единственият производител, който представи миналата година в рамките на Агритехника първия в света 21 корпусен плуг, който пък перфектно се съчетава с мощности от порядъка на 700 конски сили. Интерагри България предлага нови модели, прикачни, самоходни и навесни прескачки на Агроджет.